Здравейте, аз съм Никоса, приятно сме само един тип на Майнкрафт, който някакси някакси не си легален, с който съжалявам, просто тогава сме много беше на функцията, защото снимам с таблета ми, с който снимам сега. Сега е по-хубаво и ще правим предизвикателства, които ще е къде телефон. Седвам си на телефона сами. Не, добре, седи. Така, това е брата на един мой приятел. Кажи как се казваш. Кажи как се казва. Кажи. Той е Денис. Ерен. Той се казва Ерен, брат ми се казва Денис. Той снима клипове Дениска. И така, това е брат ми, просто го е срам малко от камерата, нали? Ти на колко годинки си? Той на 5. Малко е странен. Така хора само... Къде е телефона? Хора ще черни телефона. В момента само да вземем на майка ми, майка там са изпратили. Там да е. Да, хора. И така. Сега първото предизвикателство е да си напълна по-голямо нещо в блоката. Автоматично. Стоп! Само малко. Ето това. Не знам дали виждате. Не са върхи. Ох! И това... Момент. Само да махна тук тая. Ще намерих си телефон, как се получи. Второто предизвикателство е да... Това. Момент само. О, не. Второто предизвикателство е да... Тихо. Видите, че той казва само здрасти, здрасти. Наистина се радвам. Момент. Хора, вижте, ето това е едно, не знам дали вижда камерата, гадно нещо, но това е позно. Сега ще го ето сега ще видите. Да. Защита кажа, забравих да кажа, че това е истина или предизвикателство. Второто е, третото е истина. Дали е сигурно хубаво? Сега ще видите, ще кажете вие. Пишете в коментарите, между другото, дали е сигурно хубаво. Момент. И пишете в коментарите дали ви харесва. Тихо. Тихо! Ето, ти си казвам здрасти. Това е... Това е втората рисунка. Симулакни. И хора, съжалявам, че малко спрях клипа, но това ще направя нещо. И видяхте как рисувам. Сега също следващото е предизвикателство да успея да ударя 17 пъти с ето това, извинявам, че просто се намете тъпка. Ето вижте. Добре, не мога. И това значи, че трябва да се ме заболи. И това ще е гадно, хора. Опа. Ето.
мисля. Не мога да почина си, Това е друго. Така. Нека сега той малко да поговори, че толкова иска да говори, затова спирах клипа направо. Хайде да говори. Аз съм Риян, както бат ми Теби спи на неговата стая, стато така моята майка каза, тая е училище, аз съм чечката градина. Ще те помня! Той не го гъстах това, защото извинявам, че той говореше глупости малко. Добре, съжалявам за което. Да, друго предизвикателство беше пак с това, което е ето така да го включим. Това пак ще бъде. Вижте как се върти. Ето. Тихо! О, хора, и мисля това да бъде от мен. Харесвайте го, пишете долу в коментарите. Ще има всичко, което си помислите за мен. Долу в описанието и това ще бъде от мен. Чао!